Заповядайте отново с въпроси, които сте ни изпратили на електронната поща. Пламен Костадинов се интересува от това, защо е имал скандал между Хамилтън и Алонсо в края на 2007 година и защо Алонсо е задължал Хамилтън в бокса в Унгария по време на квалификацията. Защо Алонсо и Хамилтън не се уважават, е общия контекст на въпроса. Ами, честно казано, цялата 2027 година е така един огромен двубой между тях двамата. Окей, в крайна сметка Кими Райконен спечели от цялата ситуация, но всичко започна, бих казал, още от Австралия, още от доброто представяне на Хамилтън в квалификациите. След това Монте Карло, където всъщност избухна самия скандал. Аз бях свидетел на това, което се случи тогава. Те спечелиха двойна победа, но Хамилтън беше извикан в бокса малко по-рано, отколкото той смяташе, че би могъл да направи спирането си в бокса, за да излезе пред Алонсо един вид. Веднага след финала той много елегантно сподели с британските журналисти, че един вид е може да спечели състезанието, но видите ли, отбора в този конкретен ден не му е позволил. Там всички си изсипаха при Рон Денис. Започна едно изключително сериозно напрежение и в крайна сметка следващите състезания Макларан с огромното техническо превъзходство, което имаше, буквално трябваше по един много по-добър начин да управлява пилотите си в лицето на Рон Денис. Значи те имаха едни оговорки в Канада и в Индианаполис, две поредни състезания, в които Хамилтън да направи една допълнителна обиколка в квалификацията, за да улекоти автомобила, с малко по-леки автомобил да постигне малко по-добър резултат. И той направи това в двете квалификации. Реално в Индианаполис особено битката беше много люта между двамата, но стартирайки по-напред, Хамилтън спечели състезанието. След това вече в Унгария беше ред на Алонсо да направи една допълнителна обиколка, но Хамилтън просто не позволи това да се случи. Много преди да стане в последните минути на квалификацията, това оставане по-дълго на Алонсо при неговите механици, за да не позволи на Хамилтън да спре и да направи чиста обиколка с нов комплект гуми. Скандалът беше изключително голям, защото в крайна сметка Алонсо спечели pole position-а, но след това ФИА се самосезира, което вече вкара в играта и съвсем различни фактори. Хамилтън беше в позицията да стане първия дебютант, световен шампион и така нататък. Естествено, цялата еуфория около това негово представяне беше много голяма. Аз изпълням много добре, че отбора на Макларан в онези дни беше изключително силно разделен. Значи имаше хора, които бяха бесни на това, че Хамилтън не направи това, което трябваше. Рон Денис няколко пъти му каза да отстъпи пътя на Алонсо. Алонсо да направи допълнителната обиколка. Алонсо го задържа наистина в бокса и след това беше наказан от ФИА, което също беше много странно решение, защото те бяха съотборници в един отбор. Реално те решиха, че ще се намесят. Много дълги и много подробни разкази има на цялата ситуация ден по ден в така историята на формулата. След това Алонсо вечерта каза на Рон Денис, че ако така нещата продължават, то той ще извади едни имейли, които доказват, че Макларан по един или по друг начин са ползвали най-малкото информация от Ферари, която пък в началото на сезона стана ясно, че е притежание на отбора от Локинг, свалена от техен приятел в Маранело. Спомняте си, нямаше доказателства. В един момент Рон Денис тогава вече действително беше поставен пред, как да кажа, изключително тежка ситуация, защото за него това да бъде шантажиран по този начин беше абсолютно недопустимо. Макс Мозли, президент на ФИА, пък беше стар враг на Денис. Притиснаха в ъгъла Макларан. Казаха, окей, тогава, спомняте си, наказаха ги и така нататък. Скандалите бяха много големи, много, много тежки. След това се стигна до това, че Рон Денис каза по радиото на Хамилтън, ние се състезаваме не с Кими Райконен, с Алонсо, ние. Това бяха невероятни неща. ФИА изпрати в Бразилия за финалното състезание делегат, който да следи дали колата на Алонсо се обслужва правилно, защото в Китай, например, не му бяха направили правилно налягането в гумите. И аз няма да забравя, бях на това състезание също. Една френска журналистка, Анжо Антини, стана и попита Хамилтън, ти ще се чувстваш ли щастлив световен шампион, ако знаеш, че механиците не са обслужили добре колата на съборника ти.
и така нататък, и така нататък. Това е една много безкрайно дълга история, която обикновено се представя само от едната страна. А всъщност има адски много детайли в нея и не съвсем лицеприятни факти и за единия, и за другия, и за Рон Денис, особено за Рон Денис, защото в крайна сметка след 2007 година, каквото и да си говорим, той загуби цялата тежест си и сила в управлението на Макларън и постепенно, знаете, че беше изместен от екипа и всъщност всичко това, което беше градил толкова много години, се срина. През 2008 спечелиха, но там имаше и много, много голяма доза шанс. А що се отнася до самите Алонсо и Хамилтън, аз не мисля, че те не се уважават, напротив. И двамата искаха 100% всичко за себе си. Значи и Хамилтън още от първото състезание, и Алонсо от първото състезание искаха отбора да работи за тях. И вече от тук насетне този конфликт, той трябваше да бъде контролиран и Рон Денис не се справи. Това е в общи линии, как да кажа, най-обобщено за мен ситуацията през 2007 година. Ферари направиха всичко възможно, за да спечелят шампионата и го направиха по един великолепен начин с Кими Райконен. Така че това не се случва за първи път в историята, защото най-голямата грешка, примерно на Хамилтън и на Рон Денис, на Макларън в финалната част на сезона, беше Китай, където те го оставиха с гуми, които бяха буквално на конци до края на състезанието. Той влезе в бокса, помните, влезе в чакъла и беше до там. Когато той беше взел едни добри точки в Китай, беше световен шампион. Но желанието да го оставят максимално дълго беше за да бият Алонсо. Просто абсурдно. Много мои колеги са ми казвали, че най-силното състезание на Алонсо в цялата му кариера е Монца 2007 година, когато той победи всички останали отбора си, тъй като действително доминираше по един великолепен начин. Така че наистина 2007 ще остане в историята на формулата. Двамата пилоти, според мен, имат пълния респект един към друг. В някаква степен, как да кажа, това, което Алонсо каза, примерно през последната година, е също част от техния вечно тлееш конфликт на това, че един я постигне много големи резултати, другия не. В крайна сметка нивото, което имаха, беше много високо, но това е пък вече пътя, който ти си избрал в кариерата си. Един я избра правилната посока, не без влиянието на Ники Лауда и на Бърни Екълстън да премине в Мерцедес. Другия избра най-оптималния път Ферари, но Ферари не постигнаха желаните резултати в построяването на автомобила, защото той беше много близо и 2010-та, и 2012-та година. Дребни грешки, които ги лишиха от победата. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.